Има такъв народ, но защо няма такова правителство? Мой гост е депутатът от Има такъв народ Станислав Баламаров. Добро утро, здравейте. Добро утро. Питам всички гости днес за трагичния инцидент, който всеки докосна по някакъв начин, при който загинаха две млади момичета. Защо един човек, който се търси от полицията? Защо един човек, който употребява наркотици? И защо един човек, който очевидно е рецидивист във всяко едно отношение, се разхожда свободно и продължава да убива? Този човек, за съжаление, е следствие от действията ни като общество. Казвам го с огромно съжаление, защото всъщност се оказа, че смъртта на Милен Цветков не промени нищо. Да. Продължават хората да нямат доверие в институциите, а тези институции, вместо да си вършат работата, осигуряват чадър на такива престъпници, като този индивид, който уби две жени в най-силната им възраст в момента в центъра на София. Съжалявам, но не може министър на вътрешните работи да излиза на брифинг следварително на изпроводяк с един премиер в оставка и след като се е случила тази трагедия, те да обявяват акции, война срещу джигитите по пътищата. Къде бяха една година? Значи, всеки ден говорим от телевизионния екран, че Бойко Рашков е човека, който ще бори корупцията, задължително трябва да е председател на КОНПИ. Къде беше Бойко Рашков в МВР? Защо МВР осигуряваше чадър на един наркодилър толкова време? В една модерна европейска държава министъра на вътрешните работи след такъв инцидент трябва да подаде веднага оставка. Да, той е в оставка, но трябва да го направи като жест пред обществото, защото не са си свършили работа. Защо толкова така не го може харесвате? Защо не искате да бъде шеф на КОНПИ? Защо през седмицата не влязахте на заседанието на една от комисиите, която трябваше да гледа закона за КОНПИ? Защото подхода на продължаваме промяната по отношение на този регулатор е различен с цел да го превърне в бухалка. Така беше предложен Бойко Рашков, така изглежда и антикорупционния закон, който вкараха в последния момент. Искам да попитам къде бяха 6 месеца, когато бяхме коалиционно управление. Защо не се работеше по този закон коалиционно, за да може той да бъде издържан? Ако го погледнете закона, тя е моята колежка Ива Митева, много пъти го е казвала в ефир. Той е грешно приписан от стар законопроект на ГЕРБ. Този закон превръща КОНПИ в бухалка, а Бойко Рашков се използва като инструмент при цялото ми уважение като човек, защото ние сме си познавали и сме общували с този човек. Те го използват като инструмент за нещо, което да им върши на тях работа, защото в закона, говорим си го като нормални граждане, ако просто някой не ви харесва, без съд и проверка, може да ви запорира имуществото и може да ви вкара в такъв личен над в продължение на години без доказателства. И да, след време, като приключи проверката, вие може да сте свободна, но вашия живот ще бъде провален. С тази цел се подхожда по отношение на КОНПИ. И след като КОНПИ е с идея да бъде бухалка, няма как ние да приемем такъв тип закон. Затова ние предлагаме да работим заедно, за да може този закон да е прозрачен и наистина да върши работа. Защо, господин Балабанов, според вас продължаваме промяната, не успяха да реализират този първи мандат, който получиха от държавния глава? Те сами го унищожиха поради простата причина, че и Кирил Петков и Асен Василев всъщност са двете лица на една фалшива монета. Имаха възможност да отворят диалог по време на първия мандат, но Като казвате диалог, вчера във Фейсбук премиера в оставка написа така, че продължаваме промяната е политическата партия, която няма меки идеологични китки. Впоследствие този пост беше променен, но така или иначе написаното, както знаем, остава за разлика от казаното, което отлита. Това ли е проблема според вас? Твърдите диалогични китки на продължаваме промяната? Абе сега, ако трябва да бъдем честни, да не коментираме меките китки, защото имам чувството, че това е някаква защитна реакция от тяхна страна, но по принцип, тук не става въпрос за меки или твърди китки. Тук става въпрос за българското общество, което гледа и трябва да бъде спокойно. Те имаха възможност наистина да подходят практично в такава ситуация, но те решиха нарочно да играят ва-банк с цялата си наглост и да предложат един човек, който не се различава от предходния. Тоест, това е... Имаше един филм на времето Лице на заем. Те не предложиха повече от същото, защото в проекто кабинетът, който така или иначе не видяхме,
имаше много спекулации, почти съм убеден и сигурен, че е бившият министър. Кой е Джон Траволта и кой е Николас Кейдж? Няма никакво значение, но единият, който беше министър-председател, съвсем спокойно можеше да бъде министър на финанси. Това нищо нямаше да промени, защото познавайки работата с тези хора, си уверихме, че те имат един единствен стремеж. Стремежът към, наистина, към еднолична власт, без да зачитат партньорите си, без да спазват коалиционното споразумение. И вие в анонса казвате, има такъв народ, но няма такова правителство. Да, такъв народ продължава да има и аз съм щастлив, че този народ започва да осъзнава истината, макар че тя е грозна и да си прави собствените изводи. Няма такова правителство, защото те нарушиха всичко, което се опитахме да изградим и благодарение на него да гледаме в една посока. Сега цитирам Асен Василев от вчера, малко преди официално да бъде върнат неизпълнен мандата. Само глупаци настъпват една и съща мотика два пъти. Това в отговор на въпрос дали Продължаваме промяната биха подкрепили Има такъв народ, ако вие получите третия мандат. Затръшнахте ли вратите помежду си с Продължаваме промяната завинаги? Или все още има място за разговори, за диалог? По никакъв начин не сме затръщнали вратата към никого, защото ние сме били отворени към всички бивши наши коалиционни партньори, с изключение на тези двамата, които се опитаха наистина в последните месеци да превърнат парламента в Сергиеко, което е скандално. От последните дни говорим и вие все питате, получихте ли покана за разговори и така нататък. В една нормална демократична страна покани се получават по официален ред към политическата партия, към ръководството, а не зад колисно да се звънят и да се натискат депутати, да им се предлагат оферти за светло бъдеще. Така подхождаха те, затова тази врата беше отворена. Сега ред е на президента, който трябва искате да спази. Искате ли третия мандат? Важно ли е да го получите? За всеки е важно да получи третия мандат в името на това обществото да бъде успокоено и да се опитаме, ако имаме въобще такава възможност, да изкараме това общество от кризите, с които трябва да се борим и които ни заобиколиха. Но това е решение на президента Румен Радев. Значи той има демократичното право да избере на кого да го връчи. Ако го връчи на нас, ние го казваме. Ще подходим максимално отговорно и ще разговаряме с партньорите си и с БСП, и с Демократична България. Включително и с Продължаваме промяната, защото в Продължаваме промяната има много свестни личности и хора. Те са мотивирани и можем да водим. Ще говорите ли с ДПС? Не, категорично. Този въпрос също и с Възраждане. Този въпрос ни се задава от вече три парламента насам. Може би доказахме във времето, че колкото и да се опитват да ни пришиват някои медийни кръгове с ГЕРБ и ДПС, всъщност това са едни фалшиви опорки, защото нито ще водим разговори с тях, нито ГЕРБ и ДПС ще се здобият с изпълнителна власт. Така беше преди, така ще бъде и сега. Пустете... Когато говорят, че ние сме мафия или че сме част от ДПС, винаги излизаме с факти срещу това. Преди миналия ден, благодарение на Има такъв народ, най-после този прослув от Кейна Росенич ще бъде премахнат. Сега, простете, обаче ще цитирам едно интервю на вашия лидер от преди, сега не помня, от преди време, в което той казваше, че може да си татуира, че няма да се коалира с ГЕРБ, БСП и ДПС, но би било тъпо, цитирам Слави Трифонов. И то по-добре, че не си го татуира, защото вие направихте коалиция с БСП. Затова ви питам за другите партньори. В политиката, госпожо Марчева, за съжаление, е малко по-различно, отколкото в нормалния ни живот. В живота избираш между добро и лошо, в политиката избираш между лошото и по-малкото лошо. В крайна сметка, ето, когато си говорим за грешки, за съжаление, ние допуснахме грешката, че повярвахме на двама души, които бяха лъскаво опаковани зад искрити зад престижни университети с идеята заедно да гледаме в една посока и да променяме. Те се провалиха и това е обща грешка, а иначе нямаше друг вариант, т.е. какво да изберем. Обществото не искаше модела на статуквото, което 12 години срина това общество с действията и с бездействията си. Оставаше ни възможността, ето за това се подписа и коалиционно споразумение, за да се опитаме да променяме. Но след като това коалиционно споразумение не се изпълняваше, а гледахме двама души как искат единствено да упражняват власт, нищо не се получи. Сега, миналата година, господин Балабанов, спечелихте парламентарните избори. Вие бяхте първа политическа сила. Сега през седмицата излезе едно проучване на Alpha Research, според което ако изборите бяха днес, Има такъв народ не влиза в парламента, защото взима 3,3% от доверието на избирателите. Къде е едното, къде е другото? Тук разликата е драстична, фундаментална. Първа сила под черта. Какви грешки допуснахте вие в Има такъв народ,
през последната една година? Хайде, така ще кажа. Първо, знаете, безгрешни хора на този свят няма. Всеки допуска грешки. И ние като млада политическа партия сме извървяли пъти и сме си получили от грешките си. Допуснахме грешки, че дадохме доверието си на хора, които си продадоха. Те продадоха душите си и те винаги ще бъдат запомнени за това предателство. Да, които изживяха своята 5-минутна слава и цяла България ги запомни като предатели. Ама не се ли замислите, че и вашия подбор, очевидно тогава, ако те са предатели за вас, преценката ви е била грешна за хората, с които се заобикалят? Вижте, никога не можеш да знаеш един човек как ще се промени с времето. Защото един човек, когато е изправен пред трите водевила, и теста в този живот, славата, парите и властта, човек понякога се променя. Пред нас стояха едни хора преди време, за една нощ те се обърнаха, за съжаление, но в тяхния път, така или иначе, приключи, те завинаги ще останат в историята като предатели, но това е техен личен избор. А иначе, за социологическите агенции трябва да ви уверя, че доверие на Alpha Research нямам, мога да го заявя в лично качество, защото и аз като вас, като журналист, чисто фактологично и хронологично можем да изкараме проучванията на тази агенция и 3 дни преди предходните избори. И по принцип тази агенция никога не е познавала. А иначе това, че ги изкара някакво изследване през изминалата седмица, го направи в изключително интересен период, когато хипотетично някои хора в Народното събрание биха били притеснени от едно такова изследване и биха били взели друго решение по отношение на това, хипотетично да останат във властта. С тази цел беше направено това изследване. Говоря го изключително убедено и в лично качество, за това аз доверие нямам. Имам доверие на българските граждани. Ние всяка седмица ходим. Убедени ли сте, че ако има поредни нови предсрочни избори, има такъв народ, ще бъде част от политическия пейзаж, т.е. ще бъде част от Народното събрание? Ние страх от избори нямаме, затова всяка седмица ходим в различни градове. С нощи бяхме с цялата парламентарна група в град Плевен, за да се срещаме с хората, за да имат обществото и хората, които искат да разберат какво се случва властта, директна връзка, а не да научават нещата по медиите. Трябва да ви кажа, че съм изключително впечатлен от обществената енергия и съм изключително спокоен, ако се стигне до предсрочни избори. На финала, оставете тези 6, които вие казвате, че са предатели. Напуска ви и Виктория Василева. Тя всъщност все още формално, вероятно, е заместник-председател на парламентарната група. Тя напуска не само парламентарната група, но и парламента. Защо я изпуснахте? В един пост във Фейсбук тя казва: много събития, които се случиха, генерално се разминават с представите ми за политика и човешки отношения. Когато е жега, не всеки издържа. Всеки е в лично качество определен тип характер. Виктория Василева има личния стимул и възможност да вземе лично решение в този момент. Така че ние желаем успех. Доколкото разбрах, тя се е подала официално там по административен ред документите в Народното събрание. Може би още тази седмица ще напусне парламента и парламентарната група. Желаем успех. В крайна сметка трудно е в политиката. Никой не си избира този път, но след като сме там, нямаме право да накрачка назад в името на това българското общество да получи задоволство и да е доволно всъщност от работата, която се върши там. Добре, успехи на вас, депутатът от Има такъв народ Станислав Балабанов.